Готини продукти от Булмак Гранд Мол Варна. В здравословната секция нови вкусове протеин, брашна от бял трън, коприва и шипка, органични крекери, пауър гелове, различни вкусове, кокосово мляко на прах, мюсли, не толкова здравословни меки бисквитки Баунти. Това ми е любимата секция, свежи ягодки, конджак желе в Азия секцията, а това е бира, дъждобран за близнаци. При домашните потреби прекарах около час, селекцията на чаши е огромна, а този органайзер е перфектен за бюро или тоалетка и изобщо не е скъп. Автоматичен диспенсър за течен сапун. Ако имате синя кухня, Булмак е вашето място. Различни размери, дървени дъски, купи и кутии, вакуум турба. Тази прахосмокачка си я взех. И новия ми обсешън е да си чистя колата всеки път, като падне бокуче. Това скоро ще ни трябва за жалост. Това е супер идея за подарък според мен. Малко саксийки, барбекю секция, мляко на президент, не знаех, че има, кафе, вазелин с шоколад, веган козметика, македонска лютеница, всякакви сирена и кашкавали. 30 минути само бях на сосовете. Знаете ли, че имаме около 150 вида горчица? Уедър с оригинал пуканки и с абсорбатор за хладилник. Заключвам, че в Булмак има всичко. Трябва ти само време. Ако нямаш такова, поръчай от bulmak.org.